Здравейте на всички. След двубоя Славя Берова, пред вас помощните треньора на гостите Левон Абкарян. Господин Абкарян, мнението ви за този двубой първо? С оглед на тежкия терен, който беше днес, мисля, че се получи един матч, в който повече имаше борба. Още от първите минути бяхме отбора, който търсеше победата. Дори в момент, когато останахме с 10 човека, продължихме това нещо, но просто липсваше ни днес гола. И това е един матч с много борба и с по-малко технически достоинства, но въпреки това за пореден път нашия отбор показва този дух и непримиримост и продължаваме напред. Ако имате въпроси, заповядайте. Колега, заповядайте, ако имате въпроси, или Бог. Какво сте най-разочаровани от този матч? Ние не сме въобще разочаровани, защото знаем какво се случва вътре и какъв дух има и всеки един се раздава. Това, че не сме победили, не е никакъв проблем. Напротив, даже ги похвалихме за борбата и те, които влезнаха и продължаваме напред. Просто ни липсваше гол. Имахме ситуации, не една и две, както и отбора на Славия опитваха да контратакуват, но в никакъв случай не сме разочаровани. Заповядайте. Предвид преднята и фокусирането пред Славия, не, при нас никога не правим такива сметки за равен резултат, винаги играем за победа и не искаме предварително никога да обявяваме някакви цели, но ние гоним максимума до последно и всеки един матч, така беше и днес. Канал 3 отново. Има много време, но все пак мислите ли вече за полуфинала с ЦСКА? Купата от техния лагер казаха, че не сте нищо особено, цитирам Борис Милчев. Те това може да го кажат, но нека дойде този матч, преди това има други матчове и точно тогава ще покажем къде сме ние и къде са те. Попало за поета. Стивен Петков беше сменен доста рано от това на двубоя. Смятате ли, че тези смени го гледат? Ами виж, това е една тема, където не съм аз човек, който да разясни, но има много истински футболни специалисти, които си мълчат. Ще си позволя да кажа, че това налагане на сила, не казваме, че един млад футболист не трябва да го подкрепеш, да му даваш възможност да играе, нещо, където, примерно, ще ви изреда 2-3 случая. При нас има национален състезател, той седи резерва. В Лудогорец има национален състезател, стои резерва. Кадърно момче в Локомотив Пловдив с 50 мача, Карагерен, стои резерва. Така че ние много добре знаем при нас един млад футболист как трябва да се развие, какво трябва да му дадем. И да му покажем примери с Изихиров, и Динков, и Георги Костадинов, но на сила да налагаш някакво правило от някъде измислено си, никъде няма, го няма в Европа. Хубаво е да копираме, хубавото е не да си измислиме някакви правила. Това е лично мое мнение. Стивън има неговите качества, но му трябва време. Казвате отново. Има ли някаква причина в Петър Купчев да не говори на прес? Мине, той говори вън пред медиите, някой път смени на колегите, редуваме се и така. Добре, благодаря. Благодаря и аз. Ясна вас.